Аз съм терапевт и търся апарат за лазерна епилация, който да може да прави и други процедури. Multipulse Pro 3 в 1 наистина ли е добър и надежден? Нека не отговаряме ние. Нека да попитаме една от нашите клиентки Дани, която има над 5 годишен опит. Този апарат наистина работи. Върши чудеса. Дани, кажи ни, кое те накара да избереш точно Multipulse Pro? Аз бях в търсене на апарат, точно като вашия 3 в 1. След срещата ви с вас разбрах, че наистина това е моя апарат, защото моите клиенти наистина търсеха много повече процедури от лазерна епилация. Кои са най-търсените процедури, които правиш с Multipulse Pro? Карбоновия пилинг, холивудския пилинг, още така наречения. Имат много хубави резултати, разбира се, и при мен от карбоновия пилинг. Лазерното подмладяване също на второ място и акнетерапията с IPL. При мен има най-много клиентки за лазерна епилация. Много са доволни, ефектът е почти моментален. А как се промени работата ти? Клиентите ми идват и споделят, че след като са видяли рекламата, че съм си взела този апарат, те са го проверили и са видяли, че това е един от в топ 10 апарати на България и ми се доверяват още повече. Супер! Тоест увеличила си клиенти. Увеличила съм си клиентите, да, разбира се. Ако някой от колегите те попита дали си заслужава и той да инвестира в Multipulse Pro, какво би му казала? Да не се бави толкова колкото мен. Си го вземе веднага. Наистина това е апарат, който ще му помогне много в работата. Така че въобще да не мисли. Този апарат наистина работи. Върши чудеса. Ако искаш да разбереш дали Multipulse Pro е подходящ и за твоя бизнес, попълни формата под това видео. Ще ти дадем лично и професионално мнение, за да вземеш най-доброто решение за твоя бизнес.